И сега, момчета и момичета, уважаеми зрители, да видим какво става в съблекалнията, моделите, които са дошли специално да направим клипа за шоуто, което ще бъде най-интересното тази година на 30 декември в кулата Fashion Hall. Кулата. Дали ще ги изгащиме голи или не, ще разберем след малко. Здравейте, момичета, готови сте за снимки? Да! Добре, по една усмивка за камерата и след 10 минути ви чакам, за да почваме да снимаме клипа. Здравейте, аз съм Кирил Вълчев Скалата и вие гледате предаването Fitness Mania. Днес нашето предаване е основен медиен партньор и организатор на една нова идея. Една нова идея, която съвсем случайно възникна, докато се забавлявахме в един красив и южен град. Намираме се на границата на България и Гърция, на едно място, където може да се забавлявате страхотно. Днес започваме организацията на новия конкурс Южна перла на България 2011. На здраве, момичета! Здраве! Сега добре загряли, ще влезем в казиното, за да си пробваме късмета и да намерим финансиране за шоуто. Очаквайте по-горещи кадри в продължението на документалното филмче за конкурсът Южна перла на България Шоу кулата представя Мис Южна перла. Заповядайте на шоу конкурса Мис Южна перла на България 2011. 30 декември от 22:30 Fashion Hall кулата. Организатори: телевизионното шоу Fitness Mania и импресарска къща Делена. Генерален спонсор Fashion Hall. Медийни партньори.
Кабелна телевизия БАЦ, Фен ТВ, телевизия Черно море, ПГ ТВ, интернет телевизия Гордими, вестник Струма, интернет сайтовете topmodels.bg, hotarena.net и bsport.bg. Специални гости Анджи, New Generation, Балет Магия и Теди Джорджо. Заповядайте на шоу конкурса Мис Южна Перла на България 2011. Вариформ. Високотехнологични изолационни системи от САЩ. Здравейте, аз съм Киро Скалата. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес-мафията.